В природата има места, където човек се чувства особено. Не става дума само за физическо усещане, а за някаква духовна нагласа, която е уникална. В България има такова място. С зелени планини, с бистри реки и с уникални пещери, които са свързани с митовите и легендите на българите. Това място е такъв извор на вдъхновение, че много хора на изкуството са били там и са правили своите произведения. В северозападната част на България, в полите на Стара планина, се намират три малки общини – Луковит, Червен бряг и Ябланица. Единствено през тяхната територия протича най-живописната и магнетична река у нас – Златна Панега, и се влива в река Искър. Заедно с реките Вит и Искър сътворяват уникални образования, едва върху 1% от територията на България. Златна Панега е единствената река у нас с уникален смарагдов цвят. Нежните синьо-зелени багри на водата са се образували от разтворения калциев карбонат и разнообразието от водорасли. Води началото си от най-големия карстов извор Глава Панега. Античното й име е Панакс. До началото на 20 век се е наричала Алтън Панега. Целебните й свойства били известни още на древните траки, елини и римляни. И днес се вярва, че в реката е съхранена силата на Панацея, дъщерята на древногръцкия бог-лечител Асклепий. Тук е събрано най-голямото богатство от скални феномени на повече от 120 милиона години. Над 700 пещери разкриват тайнството на природата ваятелка. – 26 защитени територии пазят девствеността и очарованието на забележителния и характерен ландшафт. Пещера Проходна е една от най-известните пещери в Карлуковския карстов комплекс. Представлява естествен скален мост, дълъг близо 400 метра и висок 45 метра. Това е най-големия пещерен свод в България. Пещерата е осветена и от феномена очите на Бога. Два почти еднакви по големина отвора с формата на очи. Скален феномен Провъртеника е най-величествената каменна кула. Има дупка на върха си, магнетично око, през което по време на лятното и зимно слънцестоене преминават слънчевите лъчи. Смята се, че в древността мястото е служило за древна обсерватория. Природна забележителност Струпаница представлява струпване на огромни скални блокове с формата на кубове или паралелепипеди, разхвърлени на десния бряг на река Искър. Речното корито е дълбоко врязано сред дебели варовици, които образуват скални венци с отвесни стени.
Тектонски гребен Калето е уникален природен феномен с дължина от 750 метра, с удивително разнообразие от гигантски геометрични скални форми, образувани от варовити пластове. Забележителни скални образования върху огромни каменни блокове образуват каньон. Каменната река се извива сред величествените форми, образувани от физическото изветряване и разломяването на скалите. Геоложки феномен Куклите впечатлява със скалните си образования, наричани Сфинкса, Портата, Бучката, Замъка, Петела. Скална арка Дупката е една от най-красивите в България. По импозантност, атрактивност и внушителност тя съперниче на чудните мостове в Родопите. Под нея минава река Вит. Пещера Съева дупка е сред най-красивите пещери у нас. Пленява с изобилие от багри на сталактити, сталагмити, сталактони, хилектити и дендрити. Най-големият сталактит има обиколка от 60 метра, дълга е 205 метра, а под нея тече река. По време на Второто българско царство, 12-14 век, е изграден голям манастирски комплекс, известен като Карлуковския манастир. От него е запазена само църквата Успение Богородично, паметник на културата с национално значение. Предполага се, че е изографисана от майстора на Боянската църква край София. В близост са запазени и днес скалните църкви Света Марина и Свети Григорий, изградени върху непристъпни скални площадки. Земята край Златна Панега пази уникални археологически находки от преди 3000 години преди новата ера. Най-изящното съкровище, намирано у нас, е открито случайно край град Луковит. То е съвършен образец на тракийското изкуство от 4 век преди новата ера. Луковитското сребърно съкровище е открито през 1953 година край град Луковит. Като повечето стари съкровища, особено тракийските, то е намерено случайно по време на земеделски работи. В един голям керамичен съд, който се открива по време на оран, ритуално заровен, това е много важно да се отбележи, са намерени над 200 предмета с уникална художествена и културна стойност. Сред намерените предмети можем да отброим пластики, апликации за конско снаряжение и няколко вида съдове. Купа, различни фиали, има също така и няколко кани, 4 на брой. Предметите са изработени от сребро, както оказва и наименованието на самото съкровище, като някои от орнаментите са подсилени с златна украса. Това е направено за да се подсили рисунъка и ефекта, който той представя. Знаете, че златото все пак не само днес, но и в античността още се свързва с царската власт, с божественото начало. Златото придава ритуален характер на тези съдове. Може би именно този момент ни дава възможност да определиме, че тези съдове имат и ритуален, освен ежедневен характер. Струва си да се спомене, че уникална е украсата на едната от тканите. Тя е покрита с издължени оволи, лотосови цветя и брашлянови листа. Подобна украса не е срещана в друг паметник от тракийското изкуство, в нито едно друго съкровище, което е намирано по нашите земи. Така също има изображения на конници, които са много характерни за тракийското изкуство. Конникът, специално в тракийското изкуство, изобразява връзката на владетелят с божественото начало. Това е митът за тракийския конник. Сцените, изобразени на предметите, които намираме на Луковитското сребърно съкровище, имат не само голяма художествена стойност. За своето време, в епохата на античността, те са изпълнявали социална и религиозна роля, тъй като изкуството, още от най-дълбока древност, има функцията на идеологически апарат. То придава тази сила, която властта се нуждае да трансмитира към обществото
и по този начин укрепва представата за божествения произход на властта. Няма друго място в България, където се усеща толкова осезаемо величието и силата на природата. Това е място за утоляване на жаждата от приключение и екстремни изживявания. Първият в България геопарк, Карлуковски карстов комплекс и крайпътен ландшафтен парк Панега се намират край град Луковит. Това е място с особена целебна природна енергия, извираща от каньона сред геоложки, геоморфоложки и палеонтоложки обекти. Тесни екопътеки се вият край величествените скални форми, чудни картини и прохладни вирове. Това е място за насищане на сетивата с красота, прохлада и величие. Реките и язовирите са пълни с риба. Природният феномен Нановско блато е красиво карстово образование с водна площ от 20 декара. Това е място за риболов през цялата година. Поминъкът на местното население е свързан с богатството на земята, животновъдство и земеделие. Векове наред хората са отглеждали сладък воден лук и са създали свои неповторими празници. Ден на дините, празник на Реселешкия лук, Петровски оброк, празник на Свети Дух. Това е място, на което ще ви нагостят с ястия по стародавни рецепти. Край Златна Панега може да уловите ароматите и цветовете на земята, вдъхновила едни от най-красивите творби на ненадминатия майстор на българското хоро Дико Илиев, роден в Карлуково. Един истински шедьовър на народното творчество, песента за луковитските моми, обикаля и днес световните сцени в обработка на великите български композитори Добри Христов и Петко Стайнов. Магията на Панега вдъхнови един български художник, илюстратор и автор на приказки да сътвори логото на новата туристическа дестинация – Венелин Вълканов. Наричат го принцът на приказното. Магията на Панега трябва да съдържа в себе си два елемента. Това е магията и Панега, което всъщност е мястото, където се намира тази магия. В българския фолклор, в българските легенди и митове, магията винаги е свързана с образа на жена. Това са русалките, самодивите, весталките и всички други митологични образи, които изобразяват магиката. Магията на Панега, което символизира реките, планините и женския образ, рода на това момиче, което е във втората част на символа. Магията на Панега – един невероятен български оазис на дивата природа, близка туристическа дестинация, на 100 км от София, 55 км от Плевен, 60 км от Ловеч. Магията на Панега.
Филмът е изработен по проект "Магията на долината на Панега", маркетинг на туристическа дестинация Луковит, Ябланица, Червен бряг, който се осъществява с финансовата подкрепа на Оперативна програма "Регионално развитие 2007-2013", съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейски фонд за регионално развитие.